Здравейте на всички, за тези от вас, които не ме познават. Аз съм Деян и днес ще правим анализ на ING Ethereum. Започвам направо с графиката. Ще бъде бърз анализ. Отворил съм ING, тъй като е доста интересен днес в маркета. Вижте трендлайна. Правя един трендлайн. Така. Започваме веднага с важните точки тук, които искам да отбележим, понеже този коин смятам, че ще даде много голям ретърн на следващите няколко дни и има какво да се види. Така, ето тук искам да видите важните нива на коина. Това е просто един път, втори път ретества линията, трети път. Даже е било няколко пъти в този диапазон, който е четвърти път. И тук петия път вече проби, тук в тази зона. Не само, че проби, ами тук има и ретест на тази зона. Тук е ретеста на $20, където е линията. Това е ретеста, който според мен е перфектно ентер тук, около $20. За спот е супер отново да се влезе. Ще го отбележа така с зелено е тук в тази ерия. Между 20-25 за спот. С леверидж, ако играете леверидж, трябва да е с по-малък леверидж, защото стопа ви трябва да бъде някъде около тук в тези нива. Около $16-17, да може да издържи трейда, за да не удари на тези ниски левели, които е бил под 18-17. Като таргета, който смятам, че е много добър в момента, в сравнително краткосрочен план може да видим нива тук от около $26-25. Тук са 25-26, нещо е такова. Даже може би 24-25, зависи. Тук ще ви бъде все ордерите. Тук може да се продава преспокойно, да заключите добри печалби, около 20% е, вижте, около 20% е също ще го измерим точно колко е, но би трябвало да е около 20% рейндж. Тук, до тук е 21, нещо, между 20 и 30% вече зависи фаза, но да кажем средно 25% на 25% на 25%, даже тук още един, така мога да сложим още един левел, но това като цяло ще бъдат селзоните за ING в момента в краткосрочен план, особено ако се играе с леверидж, пак да казвам. Това са изключително добри възможности, които маркета ви дава в реално време. Естествено, правете си ваш собствен ресърч. Може да не се доверявате изцяло на това, което ви кажа, но за спот позиция много добре за по-дългосрочно, дори да държите над един месец. Това са 25-30% ретърн. Даже ако хванете и по-долно ентри от нива на 19-18, ако правите долар кос аверидж надолу, ще ви бъде още по-голям процент после на възвръщаемост, но затова трябва да естествено си направите и ваш ресърч, за да видите за какво става на въпрос, но за краткосрочен план и поне така както гледам февруари месец, ако се очертава да се стартира по-ударно, това е златна възможност. Това е възможност, която може да ви даде много добри резултати. Но пак, вижте, за ентри около $20, смятам, че ще бъде перфектно за вход. Лично моите ентрите са някъде тук около 18, между 18 и 20, като средна цена да кажем 19. Но това е за ING, което мога да видим в момента. Само да пуснем един индикатор. Чимокото, който също потвърждава, че се започва булиш тренд и този тренд ще върви в такъв типаж, предполагам, ето така, в такъв тип up and down, докато има примерно някои дни с над 10-15%, които ще ни ударят таргета. Но това предстои да го видим в следващите дни. Това е за ING, което исках да кажа. Веднага минавам към следващия коин, Ethereum. Ето тук бях пуснал един long trade от 3250, сега в момента е 3300, така че се е дигнал малко. Тук съм начертал
да видите отново нивата, колко добре, момент да ги отбележа, ето ги отново. Така ще ги направя, за да може да ги виждате. Тук с всички последните няколко, ето тук е пробива. Този пробив е много важен. Ретест и сега в момента очакваме да видим дали цената ще е до 3700. Естествено, ако пробие тук този левел, следващия 4К и така нагоре. Но много е важно в момента Ethereum да премине тези нива до 3700 и 4К и вече оттам да продължава напред. Момент само да видим. Да. Това са за Ethereum. Момент само да видя да махна и чмокото, да. Ето ви отново тук ще ви зумна малко повече да видите за този левел, който смятам, че също е много добър за entry. Ако цената дропне около между 3.300, 3.200, това са добри ентрите, особено като таргетите са 3.700, ето виждате тук даже до 4К е 22-3%. Има голям резон да се случи, така че отново внимавайте с левериджа, не преигравайте толкова много с този леверидж, защото наистина има доста ликвидации, знаете, доста пари се губят така по този начин, доста голям капитал и ресурс е нужен. Заключвайте печалби постоянно, не разчитайте на късмет, отворите тук, чакате ги догоре, не ви удрят сел ордерите. Ще направя отделно видео с как да слагаме сел ордери, стоп лосове. Това са много важни неща, особено ако искате да правите дългосрочно пари от фьючерс и от спот естествено, но трябва да заключвате печалби, това е най-важното в този сайкъл. Прибирайте печалби постоянно, за да може да растат банките и съответно вашата възвръщаемост на инвестицията ще бъде все по-голяма и по-голяма. Ще направя следващите няколко дни, ще пусна рубрики с дейли анализи. Ще пускам всеки ден анализи в различни койни, които ще бъдат кратки. Оставайте коментари, ако имате някои койни, които искате да разгледам и да направя технически анализ. Анализите ще бъдат бързи, за да не ви отнемат много време, може би между минута и 5 минути, така че няма проблем дори да напишете няколко валути. Ще имам така времето да направя анализ и да мога да ги пускам. И така. Това е всичко за днес. Ще се видим до следващия път. Довиждане.